Sa skoja sa движим, с кой автобус? С автобус. Не, автобус, това е... Виж колко красиво. Това е Блакч. Вижда се на езеро там, виж колко красиво. Тук се виждат планините. Красиво, дали? Да. Е, там е на езеро. Виждаш ли езерото? Да, видя. Е, там. Там е езерото. Дали